Добър ден на всички зрители пред телевизионния екран. Намираме се в столичната зала Христо Ботев, където днес започва тридневен турнир на четирите финалисти при жените. Само след секунди ще започне първия матч от програмата на турнира между Левски Волей София и Спартак Интерком Груп Варна. В момента двата отбора се поздравяват. А за вас ще коментира Ани Колева. Явно няма да има представяне на двата отбора състезателка по състезателка. Затова за зрителите ще съобщиме. А, не, започва, съжалявам, грешката е моя. Започва представяне на състезателките от Спартак Интерком Варна. С номер 1 Еленка Тодорова, с номер 2 Славина Колева, с номер 3 Ева Петрова, с номер 4 Кристияна Петрова, с номер 6 Ралица Колева, номер 7 Диана Филипова, номер 9 Елена Медникарова, номер 13 Виктория Викторова, номер 15 Кристина Тотева, номер 16 Деница Руменова, номер 10 Радослава Тодорова и номер 14 Тереза Светозарова. От тези състезателки, които ви ги изборих, сега ще ви кажа и стартовия състав на Варна. Това е номер 7 Диана Филипова, която е разпределителка на отбора. С номер 6 Ралица Колева. С номер 3 Ева Петрова. С номер 13 капитанката Виктория Викторова. С номер 2 Славина Колева. С номер 15 Кристина Тотева. И номер 16 либерото Деница Руменова. За Левски Волей момент да ви кажа и стартовия състав на Левски Волей. На терена е номер 1 Виктория Григорова. Това е капитанката на отбора. Вероника Бежандолска с номер 2. С номер 4 Нася Димитрова. С номер 5 Кристинка Учагова, това е либерото на отбора. С номер 6 Мирослава Паскова. С номер 7 Гергана Петрова. И номер 8 разпределителката Петя Баракова. Междувременно Варна загуби сервис и резултатът вече 1-0 за Левски Волей. Петя Баракова изпълнява начален удар. Той е добър. За съжаление Левски не успя да реализира контрата, но топката е много в полето на Левски. Но този път атаката не е успешна на Гергана Петрова и резултата вече е 1-1. Турнира, който започва в столицата, се нарича допълнителен турнир след края на първенството. За разяснение на всички зрители, четирите най-добри отбора в първенството ще изиграят допълнителни матчове помежду си, всеки срещу всеки, след които ще се определи и финалното класиране преди плейофите. Междувременно нова точка за Гергана Петрова. Резултата е 2-1 за Левски. Турнира, както споменах, е всеки срещу всеки. Това е първия матч. Успешна блокада за отбора на Левски Волей и резултата вече е 3-1 в полза на Левски. Отново Гергана Петрова е на крайната линия. Тя спасява и топката. Топката се връща в полето на Варна.
продължава разиграването. И това отново е успешна атака. Този път Емануела Димитрова завършва атаката за Левски. И резултата вече е 4-1 в полза на Левски волей. Отново Гергана Петрова на крайната линия. Това вече е точка за Варна. Резултатът вече е 4-2 в полза на, все още на Левски. Левски волей победа с 4-1. В момента резултата вече е 4-2. Като говорим за двата отбора, може да допълниме, че отбора на Варна е приятната изненада в това първенство, като след изиграните мачове успя от предпоследно място да се издигне нагоре и да стигне до четворката в дамския шампионат. Междувременно резултата вече е 5-2 в полза на Левски. Топката се върна за контра. Отново се получава дълго разиграване. И Варна изкарва топката в аут, при което резултата вече е 7. Прощавайте, все още не е сменено таблото. 6-2 в полза на Левски. Отново Левски изпълнява начален удар. И отново началния удар е добър. Топката се връща в полето на Левски. Нова възможност за сините да отиграят. Отново Варна спасяват. Този път опитва контра номер 6 Мирослава Паскова, но за съжаление тя не е успешна. Топката излиза в аут, което носи трета точка за отбора на Варна. Както тръгнах да ви разказвам, отбора на Варна се представя много стабилно през втория полусезон. Успя да измести отборите на Плевен и на Славия и в последния момент буквално да влезе в финалната четворка, което е успех за клуба. През миналата година на четвърто място в крайното класиране беше отбора на Левски, а сега отбора на Варна най-лошото, което може да постигне, е четвърто място в крайното класиране. Междувременно успешна атака на Нася Димитрова и резултатът вече е 8-3 в полза на Левски. Очаквано добро начало за сините. Сините са лидерки в временното класиране. Те направиха огромен скок в своето развитие спрямо шампионата през миналата година. Но това е един нормален процес с оглед на това, че ЦСКА продадоха много състезателки и през тази година първенството е по-различно. Силите са изравнени, като всеки може да победи всеки. Това се показа и на Купа България, където Марица победи Левски, спечели Купа България на финала. А само седмица след това отбора на Левски пък отиде в Пловдив и победи Марица чисто с 3-0. Като в момента отбор на Левски воли няма нито една загуба в шампионата. Матча се възобнови. Успяха сините да спасят тази топка, но не успяха да я прехвърлят. Това е четвърта точка в полза на варненски отбор. Прехвърляне от страна на сините. Това беше Мирослава Паскова и резултата вече е 9-4 в полза на Левски. Тя самата отиде на начален удар. Добър начален удар. И това е грешка на Варна, като резултата вече е 10-4 в полза на Левски волей. Мирослава Паскова отново ще изпълни начален удар.
Разликата бавно и постепенно се увеличава, като това е един очакван резултат. С оглед на представането на двата отбора и стабилните игри на Левски Волей през целия сезон. Много успешна атака на Гергана Петрова и резултатът вече 11-4 в полза на Левски Волей. Тук се намесва треньора на Варна, който иска своето първо прекъсване. Резултатът е 11-4 в полза на Левски. А вие наблюдавате първия матч от четиристранния турнир, който се организира след първенството и след чието матчове ще стане ясно окончателното класиране преди плейофите. Междувременно Паскова прави ас. И това е 12-4 в полза на Левски. Топката отново е в полето на сините. Опит за атака и това е нова успешна атака. Този път Нася Димитрова завършва атаката. Резултатът вече е 13-4 в полза на Левски. Отново Мирослава Паскова е на крайната линия. Отново много добър начален удар на Мирослава Паскова. Не могат да се организират варненки. И това е прехвърляне на разпределителката Петя Баракова, като резултатът вече е 14-4 в полза на Левски. 10 точки аванс на взеха сините от началото на този гейм. Отново Мирослава Паскова, това може би е нейният пети сервис. Отново сините спасяват възможност за точка, този път обаче варненки са на линия, но топката е изкарана в аут. Опит за пайп неуспешен и резултата вече е 15-4 в полза на Левски Волей. Тук е треньора Пламен Николов, предприема смяна. В игра номер 9 Елена Медникарова. Мъчи се по някакъв начин треньора на Варна да промени този негативен резултат, защото авансът е огромен за Левски. 10 точки. 15-5 е резултата в полза на Левски. Кристина Тотева на крайната линия за Варна. Добро посрещане на сините и атаката този път обаче е спасена от Варна. Продължава разиграването след спасяването на Левски. Топката се връща в полето на Левски. Възможно за нова точка. Но продължава това дълго разиграване. И тук това е грешка. Грешка на Варна, като нова точка в актива на Левски. Резултата е 16-5 в полза на Левски Волей. Убедителен първи гейм за сините, които тази година преследват шампионската титла, след като не успяха да спечелят Купа България. Сега естествено Левски Волей е насочил своя поглед към спечелване на шампионската титла, за да изпълни поне една от двете цели. Купа или титла. Купата в случая не успя да я спечели, така че сините преследват шампионска титла. За сега се справят, както казах вече, Левски няма нито една загуба през сезона, като е водач в класирането. Нася Димитрова отива на крайната линия. И това не беше аз, но топката се върна в полето на сините.
и атака на Виктория Григорова през центъра. При което нова точка 17 на 5 в полза на Левски. Отново Настя Димитрова на крайната линия. През миналия месец Настя Димитрова, по-миналия, беше избрана за волейболистка на месеца. А през този сезон две волейболистки от Левски вече ставаха волейболистка на месеца. Съответно Настя Димитрова и Виктория Григорова. Като това показва възходът на Левски волей. Междувременно резултатът е 17 на 6 в полза на Левски. Много успешна атака на Гергана Петрова и вече 12 точки в полза на Левски. 18 на 6. Петя Баракова, разпределителката на Левски, ще направи своя начален удар. И това е нов аут от страна на Варненки. Много неуспешна атака. Резултата вече е 19 на 6 в полза на Левски волей. И отново Петя Баракова изпълнява начален удар. И това е точка, директна точка от начален удар. Резултатът вече е 20 на 6 в полза на Левски волей. Не им върви играта на Варенки. Отново възможност за Левски волей за точка. Отново Гергана Петрова, която е не спираеме в този гейм и резултата е 21 на 6 в полза на Левски волей. Почивка за отбора на Варна. Като обобщение в този гейм можем да кажем, че Левски волей имат смазващо и пълно превъзходство до сега, което показва и 6 точки на Варна в актива. Варненки се пропукаха в посрещане, а оттам и атаката не им върви, като те допуснаха много лични грешки. Този път успяха Варненки да отбележат нова точка в актива си. Резултата е 21 на 7 в полза на Левски волей. Съдята отсвири, но съжалявам, не видях. Може би мрежа за Варненки. И това е нова точка в актива на Левски волей. Резултата вече е 22 на 7. Блокада, успешна блокада на сините. Емануела Димитрова и Виктория Григорова, двойна блокада. Резултатът е 23 на 7, а Виктория Григорова излиза, като отстъпва место на своята по-млада. Савина Гоцева взема местото с отборничката на Виктория Григорова. Савина Гоцева взема местото и... Нова грешка на Варненки. Резултатът вече е 24 на 7 и възможност на Левски волей да затвори гейма. Гергана Петрова е на крайната линия. Добър начален удар на Гергана Петрова и възможност на Левски волей да затвори гейма, но тук е неразбирателство между Савина Гоцева и между разпределителката Петя Баракова и сините пропуснаха възможността да затворят гейма.
Френки сами предадоха този гейм поред на тяхна грешка от начален удар. Резултата вече е 25-8 за Левски волей, пълно и смазващо предимство. Начало на втори гейм. За тези, които сега включват своите екрани, в момента се играе срещата между Левски волей и Спартак Интерком Груп Варна от допълнителния турнир след редовните матчове в първенството, който ще определи плейофните двойки. В първия гейм смазващо предимство за Левски волей. Резултата завърши 25-8 в полза на Левски волей. Сега започна втория гейм и това е първа точка за Варна. Отбеляза Христина Тотева капитанката, а сега разпределителката Диана Филипова на началния удар. И този път неразбирателство между състезателките в Левски и резултата вече е 2-0 в полза на Варна. Отново Диана Филипова ще изпълни начален удар. За първи път варненки повеждат до сега в резултата. Но сините не се бават дълго с отговора си. И това е успешна атака за Левски волей. Резултата вече е намален. 2-1 в полза на Левски волей. Гергана Петрова е на крайната линия. Гергана Петрова се представи много успешно в първия гейм, като беше основна реализаторка за тима си. И Кристина Тотева отново успява да промуши топката за атака през центъра. Резултатът е 3-1 в полза на Спартак Интерком Груп. Добро начало за състезателките от Варна, които в първия гейм просто нямаха никакви съпротивителни сили. Но този път топката е изпратена в аут от Виктория Викторова. Загуби началния удар Виктория Викторова и резултата е 3-2. Полза все още на Варна. Не успяха да посрещнат добре топката. И резултата вече е изравнен. 3-3 е резултата. След като
сините направиха, Виктория Григорова направи добър начален удар и проби просещането на Варненки. Резултатът е 3-3. Този път обаче Варненки направиха добро посрещане. А Славина Колева успя да реализира точка от атака. А не, прощавайте, това е било аут. Резултатът е 4-3 в полза на Левски. Този път атаката е успешна и резултатът е изравнен 4-4. В този гейм добре започват Варненки. Показват, че не са дошли да се предават. Стабилизираха се. Успешна атака на сините. Нанася Димитрова и резултатът е 5-4 в полза на Левски волей. Този път съдята показва грешка за отбора на Варна и това е нова точка в актива на Левски волей. И сините вече се откъсват с 2 точки, 6-4 в полза на Левски волей. Както и през първия гейм, Варненки дава точки от свои грешки. Ето, това е поредната грешка на Варненки, които подариха точка на сините. Резултата вече е 7-4 в полза на Левски. Бавно и постепенно и този гейм сините се откъсват. Топката е отсъдена в аут от началния удар на Левски волей и това е точка за Варна. 7-5 за Левски волей. Но тук Варненки грешат сервиза и резултата вече е 8-5 в полза на Левски волей. Първото техническо прекъсване вече приключи. Резултатът е 8-5 за Левски волей. В момента тече втория гейм от първата среща на допълнителния турнир след редовния шампионат. Левски волей победи в първия гейм с 25-8, а в момента води на Спартак с 8-5. И това е поредна грешка в опита на Варненки да атакуват. За пореден път топката излиза в аут, което носи нова точка на Левски волей. 9-5 е резултата за Левски, като тук 4 поредни грешки на Варна в този гейм. Този път обаче атаката беше успешна и резултата вече е намален с 1 точка, 9-6 в полза на Левски. Славина Колева на крайната линия за Спартак. Добър начален удар на Славина Колева. Прехвърля топката сините. Дали ще успеят този път? Варненки не успяват левскарките да спасят. И това е точка за Левски волей. Резултата е 10-6 в полза на сините. Наси Димитрова изпълнява начален удар и той се връща в полето на сините. Възможност на точка неуспешна. Сега опит на Варна. И това е отлична атака за Варненки. Капитанката Виктория Викторова отбеляза тази атака, като намали резултата 10-7 в полза на Левски.
Но ето, нова грешка от начален удар. Ева Петрова направи тази грешка. Не им върви сервиза на варненки. Резултата е 11 на 7 в полза на Левски. Сините просто без усилия поддържат този актив в четвъртия си гейм, като варненки с много грешки им подаряват точки. Нова възможност за Левски волей. Топката обаче е спасена от сините. И този път това е успешен пайп за Спартак. Реализира го Славина Колева, като резултата е 11 на 8 в полза на Левски волей. Диана Филипова, разпределителката на крайната линия за Спартак. Този път греши Емануела Димитрова. И разликата вече е намалена само на 2 точки. 11 на 9 в полза на Левски. А Диана Филипова с добър насочен удар от флот. Пак не успяват сините да организират посрещането. Прехвърля топката. Възможност за варненки. Но съдята посочва, че топката излиза в аут. Пореден аут за варненки в този ден. Резултатът е 12 на 9 в полза на Левски волей. Ето една грешка, как води до втора грешка. И веднага след първата, втората, резултатът е 13 на 9 в полза на Левски. След като бяха намалили само до 2 точки пасива си, а варненки отново имат 4 точки пасив. 13 на 9 в полза на Левски волей. Този път Виктория Викторова успява. Успешна атака. Самата тя отива на начален удар. Резултатът е 13 на 10 за Левски. Виктория Викторова. Но сините успяват. Емануела Димитрова успява да преодолее двойната блокада на варненки и резултата е 14 на 10 за Левски, а Виктория Григорова ще изпълни своя начален удар. И нова точка. Нова точка в полза на Левски. Блокада двойна. Резултата вече е 15 на 10. В полза на Левски волей, а Виктория Григорова ще изпълни втори начален удар. И това е директна точка от начален удар. Резултата е 16 на 10 в полза на Левски волей. И второ техническо прекъсване в този гейм. 6 точки в полза на сините. До тук в гейма започнаха варненки успешно, поведоха с 4 на 2, последва равностойна игра, но след шестата точка варненки, както в първия гейм, започнаха да грешат, като грешките им станаха много. И имаше период, в който варненки направиха 4 поредни грешки, с което задълбочиха пасива си, а в момента играта се подновява при резултат 16 на 10 в полза на Левски волей. Успяха този път варненки да промушат топката през двойната блокада на Левски. Резултата вече е 16 на 11. И много бърз ответ на Левски с атака през центъра. 17 на 11 в полза на сините. Мача върви и в тренировъчно, бавно темпо. Характерното е, че Левски почти не се напъват. Просто превъзходството им е очебийно.
Този път Ралица Колева от Варна успява да преодолее двойната блокада на Левски. Резултатът е 17 на 12. Смяна. Излиза Ева Петрова. Влиза номер 14. Прощавайте, защото се намираме много далече. Тереза Светозарова. Седемнайсет на 13. Полза на Левски воли. Спасява атаката на Мирослава Паскова варненки. Връщат я. Нов опит на сините. Предълго разиграване се получава. Втора възможност за варненки. И този път тя е успешна. Словина Колева успява да реализира нова точка и резултата е 17 на 14. Свалиха пасива си на 3 точки варненки. Ралица Колева изпълнява началния удар. Двете разпределителки прехвърлиха по един път. Неуспешно опитват, но това е грешка. Пипах на Варна и резултата вече 18 на 14 в полза на Левски волей. На два пъти варненки стигат до малък пасив, до 2-3 точки, след което правят по някоя грешка и Левски задълбочава своя актив. Ето отново резултата вече е 19 на 14 в полза на Левски, след като варненки бяха намалили само до 3 точки. И тук прекъсване. Прекъсване, при което отново треньора Пламен Николов ще се опита да промени нещо в този гейм, защото този гейм варненки се държат по-различно, отколкото първия. В първия имаше тотално превъзходство на Левски, докато сега усеща се съпротива, играят варненки, но, както казах и преди, много грешки им костват този пасив, който в момента е от 5 точки. 19 на 14 в полза на Левски. И тук единична блокада на Анася Димитрова. Резултата вече е 20 на 14. В полза на Левски. Мирослава Паскова изпълнява втори пореден начален удар. Спасяват сините, възможност за нова точка. И Гергана Петрова е безкомпромисна. 21 на 14 в полза на Левски. Ново прекъсване. Самият факт, че варненки са в финалната четворка на България е един огромен успех за техния клуб. Започнаха неубедително в началото на сезона, след което натрупаха добри победи, което последния момент буквално ги класира за финалната четворка. Техният отбор е съставен от момичета, които работят, и когато отбора гостуваше през сезона навънка, не се представаше толкова убедително, но в своите домакинства състезателките показваха, че имат воля и желание за победа, и на всички отбори им беше много трудно в гостуването във Варна, като накрая показах какво могат с класирането в финалната четворка. Междувременно Мирослава Паскова отбелязва аз 22 на 14 в полза на Левски. Така че варненки са изпълнили своята цел на максимум до тук с класирането си в финалната четворка. И самите те са много доволни от този факт. Мирослава Паскова отново на крайната линия. Много добър начален удар отново на Мирослава Паскова. Грешка, антена е отсъдена и
Резултата вече е 23 на 14 в полза на Левски. Но въпреки, че силите са по-изравнени в първенството, все пак тази година Левски, Марица и ЦСКА са си с една класа над останалите отбори, което се вижда в този матч. Тук в първите два гейма просто превъзходството на Левски боле е очебийно. Отново Мирослава Паскова. Този път къс начален удар. Но Славина Колева успява в атаката за Варненки и бележи 15-та точка. Но самата Славина Колева е на началния удар. Борят се Варненки. Тази топка е недостижима. 24 на 15 в полза на Левски. И нова смяна в отбора на Спартак. Връща се Ева Петрова. Анасия Димитрова за Левски изпълни начален удар. Спасиха топката сините, възможност за точка и това е последна точка. 25 на 15 в полза на Левски. С това сините спечелиха втория гейм, като повеждат с 2 на 0 в срещата. 25 на 15 за сините. Слаб интерес от страна на зрителите наблюдаваме към мачовете от този турнир към жените. В залата има не повече от 100 човека. Дали защото мачовете са ранни, 2 и 4 часа, хората са на работа, нямат възможност да дойдат, но в момента просто залата е полупразна. Да се надяваме, че за следващия матч, който ще противопостави Марица и ЦСКА, ще има повече зрители, които да подкрепят двата отбора. Втория матч е с начален час 4 часа, 16 часа. След секунди ще започне третия гейм в днешния двубой за тези, които сега включват своите екрани. Резултата е 2 на 0 в полза на Левски. Начало на трети гейм в днешната среща. Левски волей, Спартак Варна 2 на 0.
И това е първа точка в полза на Спартак. 1-0 за Спартак Варна. Влизат от време на време зрители, но, както казах преди малко, много слаб интерес от страна на феновете. Може би това е само към този първи матч. Междувременно грешка на сините, 2-0 в полза на Спартак Варна. Коментираха специалистите, че ако турнира беше на друго место, аз в момента за Варна, Диана Филипова, 3-0 за Варна. Коментираха специалистите, че ако този турнир беше извън София, залата щеше да бъде пълна. Междувременно нов ас на Диана Филипова, втори пореден ас и резултатът вече е 4-0 в полза на Варна. Обрат в този гейм. Да, демотивираха се малко сините, но Диана Филипова греши. Демотивираха се сините, което води до загуба на концентрация след лесните първи два гейма. Резултатът е 4-1 след грешката от начален удар на варненки. Петя Баракова изпълнява начален удар. Успешна атака за Кристина Тотева. И резултатът е 5-1. Добро начало за варненки в този гейм. Дали се събудиха вече? И ще успеят ли да използват временния спад на концентрация на Левски, за да направят нещо? Сега е моментът, ако могат да откраднат един гейм на Левски. Спасяват тази атака на сините. Възможност за нова точка и успешно, успешно. Това е Славина Колева. Резултатът е 6-1 в полза на Спартак Варна. Какъв обрат? Намалиха остротата си в атаката сините. Вече не са както първите два гейма. Гергана Петрова обаче този път успява да промуши топката между двойната блокада на Спартак Варна. Резултатът е намален 6-2 в полза на Спартак Варна. Добро начало на Спартак с 4 поредни сервизи, от които 2 аса на Диана Филипова. Но тук вече заработва блокадата на Левски волей. Емануела Димитрова и Виктория Григорова свършиха своята работа. Резултатът е 6-3 намален с още една точка. А Гергана Петрова е на крайната линия. Отново изпитват слабости в посрещане варненки. И това е нова точка за Левски волей. Резултатът е намален само на 2 точки. 6-4 в полза на Варна. Виждате в момента, в който Гергана Петрова засили своя сервис, а така беше в първите два гейма, варненки изпитват слабости в посрещане. Нова блокада. Виктория Григорова, Мирослава Паскова и резултата вече е намален само на една точка. 6-5 все още в полза на Варна и това е прекъсване, поискано от треньора на Варна. В този гейм варненки да спасят своят актив или Левски отново ще направи резонен обрат. Аз мисля, че по-скоро е второто. Защото в момента, в който Гергана Петрова засили сервиза, се получи обрат. Сега тя отново е на крайната линия. Видим какво ще направи. Добър насочен удар. И това е нова блокада. Трета поредна блокада за Левски волей. И те стопиха пасива си, обърнаха резултата. Резултата вече е 6 равен. А Гергана Петрова изпълнява нов начален удар. Пети подред. И това е аз. Аз на Гергана Петрова. И сините вече са напред
Водите се 1.7 на 6 в полза на Левски Волей. Какъв обрат от 6 на 1 в полза на Спартак Варна? В момента вече е 7 на 6 в полза на Левски. Нов добър начален удар на Гергана Петрова. Не могат да си организират сините. В момента имат възможност за атака, но и тя не успява. И това е грешка от атака. Аут! Аут за Варненки. В момента 8 на 6 в полза на Левски Волей. 7 поредни точки за сините в този гейм. Продължава след първото техническо прекъсване. Отново Гергана Петрова е на крайната линия. Тази уникална серия, която тя направи, изключително два аса и обрата. Да видим какво ще стане. Прехвърлят Варненки. Нова възможност за точка на сините. Но този път Варна спасяват. Дълго разиграване. Сбутаха се тук Варненки. И тук спасяване на Гергана Петрова и това е Емануела Димитрова. Нова точка в полза на Левски Волей. Резултата вече е 9 на 6. Страхотна серия на Гергана Петрова, която е отново на крайната линия. За тези, които не проследиха началото, да припомним, че Спартак победи с 6 на 1. След което Гергана Петрова застана на крайната линия и в момента резултата е 9 на 6 в полза на Левски Волей. Осем поредни начални сервиза на Гергана Петрова, от които 2 аса и 3 блокади. Отново Гергана Петрова на крайната линия. Да видим какво ще направи този път. Отново добър начален удар. Прехвърлиха Варники. Нова възможност за Левски, който ще отигра. Мирослава Паскова тя прехвърля. И нова точка. 10 на 6. 4 точки. Вече Левски Волей са напред в резултата. 10 на 6 в полза на Левски Волей. Гергана Петрова. Посрещнаха този път добре Варненки, но блокадата на сините е там непробиваемата блокада. Виктория Григорова, Мирослава Паскова. Резултата е 11 на 6, уникално дълга серия на Гергана Петрова, която с хубав начален удар подпомага блокадата на своите съотборнички. Неразбирателство в атаката на Варненки и Мирослава Паскова носи 12-та точка за отбора на Левски, 12 на 6 в полза на Левски. А за своя 12-ти начален удар ще Гергана Петрова се подготвя в момента. Добро спасяване на сините. Възможно за нова точка и това е нова 14 на 6. Леко я пусна Емануела Димитрова. Не я засили, прехвърли блокадата. И топката падна на полето. 13 на 6 в полза на Левски. И това е директна точка. Това е трети аз в този гейм на Гергана Петрова. Резултата вече е 14 на 6. Тук има смяна. Опитва се треньора на Варна да предприеме нещо. Да спре тази дълга серия на Гергана Петрова от начален удар.
Да видим дали е успял. И този път най-накрая варненки успяват да запишат точка. 14-7 в полза на Левски. Спряна бе тази дълга серия от 13 поредни сервиз на Гергана Петрова, но тук пък веднага грешка следва на Варна. Грешка от начален удар, който води до 15-та точка за Левски. 15-7. Тази дълга серия на Гергана Петрова просто вече предопредели и крайния резултат. Сините водят с огромен актив от 8 точки и срещата отива към своя логичен завършик с 3-0. Добре започнаха варненки в този гейм, но силни начален удар на Гергана Петрова просто ги сломи. Даде солидна преднина на своите. Емануела Димитрова затвърдява преднината. Резултата вече е 16-7 в полза на Левски и второ техническо прекъсване. Резултат 16-7 в третия гейм приключи това второ тактическо прекъсване и това е пореден аз за сините. Поредено невнимание на страна на варенки. Виктория Григорова изпълни начален удар и отбеляза аз, при което резултатът е вече 17-7, прощавайте, в полза на Левски волей. Просто в този гейм се получи необясним срив в играта на варненки, особено в посрещане. Ето ка поредна грешка и резултата вече е 18-7 в полза на Левски. А Виктория Григорова отива за нов начален удар. Накрая Спартак съумява да разчупи малко тази негативна серия. Резултатът е 18-8. Славина Колева се опита отново, но на успешна атака, при което обаче Емануела Димитрова също греши и това е 9-та точка в полза на Варна. И за първи път след първоначалната серия, при която Спартак поведе 6-1, сега отново добър начален удар за Спартак. Направи го Ралица Колева. Но ето, тя веднага след това тя греши. Много грешки от начален удар за варненки през цялото време на този матч. Резултат е 19-10 в полза на Левски. Мануела Димитрова изпълнява за сините. Топка в аут при атаката на варненки. Това беше Виктория Викторова, който изкара топката в аут и резултата е 20-10 в полза на Левски. Топката е отсъдена в полза на Левски. Резултата е 21-10.
възможност на Левски сега. И тази възможност е оползотворена от Емануела Димитрова. 22-10. Тя сега прави нещо като дълга серия. Това е нейния пети начален удар. 22-10 полза на Левски. Емануела Димитрова. И нова точка в полза на сините. 23-10 отказаха се вече. Буквално се отказаха Варненки. И всичко вече е протоколно до края на матча. Ето нова поредна грешка, опит от Пайп. 24-10. В полза на Левски. И сега дали Емануела Димитрова? Да, Емануела Димитрова затвори гейма. 25-10 в полза на Левски. Левски волей победи Спартак Интерком груп с 3-0 в първия матч от четиристранния допълнителен турнир след редовния сезон, в матчовете след който ще определят и плейофните двойки. Още веднъж да кажем, 3-0, Левски воля победи, 3-0, 25-8, 25-15 и 25-10. И с това матча приключи. А с начален час 16 е втория матч от програмата за деня между Марица Пловдив и ЦСКА София. За вас коментира Ани Колева.